Това е чаша. Това е линия. Линия. Това е. Това е. Това е химикал. Химикал. Това е маркер. Маркер. Това е учебник. Това е книга. Това е. Това е. Това е. Това е. Окей. Това е котка. Котка. Or you can say играчка. It's a toy, but it's a cat. So, котка. Това е захар. Това е захарче. Това е чай. Чай. Това е. Това е. Това е. Това е. Това е балон. Балон. Това са балони. Това са балони. Това са моливи. Моливи. Това са маниста. Маниста. Това са маниста. Това са документи. Документи. Това са захарчета. Захарчета. Захар. Захарчета. Какво са това? Какво са това? Какво са това? Какво са? Какво са? Това са слушалки. Слушалки. A pair of headphones. Слушалки. Захар. Много захар. Много захар. Захарче. Малко захарче. Захарчета. Две малки захарчета. Захарчета. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Какво е това?